След обвиненията за злоупотреби в болница Лозенец, в следващите минути ще разберем каква е позицията на ръководството на болницата. Доктор Христо Стоянов, директор на болница Лозенец, е мой гост. Сега здравейте. Добро утро. Добро утро. Не знам дали съм директор, може би вече да съм уволнен. А мислите ли? Защо? Предполагам. Кой? Как? Заради проверките ли? Във връзка с така, анонсите и отворените писма, които се разпространяват в медийното пространство, бих искал да кажа няколко неща. Първо, такива проверки на Националната каса се извършват регулярно във всички болници. И в нашата болница се извърши такава проверка. Вчера Националната каса излезе със становище по този въпрос. Всички са го прочели. Но това, което аз искам да кажа е, че в болница Лозенец и в момента работят професионалисти, които се грижат за своите пациенти. И тези отворени писма, обосновани на предположения, нанасят изключително тежки морални вреди върху персонала, който останал да работи там. Защото, освен, че болница Лозенец е една болница с 75 годишна история, която е писана от хората, които работят в тази болница и които се грижат за пациентите, тези действия са един изключително неуважителен акт и към пациентите на тази структура. Доктор Стоянов, само едно уточнение. Да. Казвате, регулярно се правят проверки. Да, така е. Правят се проверки. Само, че тази е предизвикана от един сигнал на доцент доктор Добри Хасърбасанов. Да. И вчера това, което в Националната здравноосигурителна каса потвърдиха, че резултатите от извършената проверка в лечебното заведение сочат, че има нарушения. И те са в един немалък размер. Говоря за това, че трябва да върнете 340 000 лева. Така. Обяснете защо? Ще ви обясня. В становището в констативния акт на Националната каса се твърди, че всички пациенти са били на лечение в болницата, извършени са процедури. И забележете, при изписването няма убедителни данни за това какъв е ефекта от процедурата. Тук е и спор. Ние твърдим, че има убедителни данни, има доказателствен материал и поради тази причина всички тези 58 човека, които са пациенти на болница Лозенец, освен това, тези хора са интервюирани от проверяващите от Националната каса, говорено е с тях по телефона, всички са потвърдили, че са лекувани при нас и им е извършена процедура. Тук именно е момент. Но проверката установява, че има неизпълнение на процедурите относно документирането на тези процедури, дали са извършени, как са извършени и така нататък. Изискали са видеозаписи. Вместо това са предоставени рентгенови изображения, частични записи от няколко секунди на електронен носител USB, които, цитирам от вчерашното в НЦЛК изявление, които не могат да се определят като пълен видеозапис на отчетената съдова инвазивна процедура. Тоест няма доказателство. Може ли да ми кажете в кой нормативен акт е разписано каква е продължителността на записа? Вие оспорвате продължителността на записа, така ние ли? Ние оспорваме становището, че при изписването на пациентите няма доказателствен материал. И поради тази причина в момента спорим в съда. Колко секунди са записите тогава, така да ви попитам? Не съм гледал записи, не мога да ви кажа колко секунди точно са записите, но за да поясня на цялата публика, никъде няма нормативен акт и документ, в който касата да разписва колко точно трябва да бъдат записи. Но доктор Стоянов, понеже вие само заговорихте за имиджови щети, за доверие между лекари, пациенти, общественост и така нататък, ние как да се уверим, че всичко е било наред, тогава когато и ваши представители в моето пространство казват, че е имало технически пропуски, че не е работила системата в един момент, пък после, т.е. признавате, че има пропуски? За по въпроса с така наречените технически проблеми. Ще кажа, за да не влизам в дълбочина на нещата, едва ли това представлява някакъв интерес, но тъй като ние като ръководство на болница Лозенец се съмняваме в злонамерени въздействия върху системите, които осигуряват записите, образни записи, сме сезирали
съответните органи. Говоря за Държавна агенция национална сигурност и Главна дирекция национална полиция. Кой е този човек, който е саботирал по този начин работата? Това, което... Кой има достъп до тези системи? До тези системи имат тези, които работят с тях. И понеже в момента се извършва такава проверка, пред вашата публика и вас поемам ангажимент в момента, в който приключат проверките, а те са, освен от тези институции, в момента имаме проверка и от вътрешния одит на Министерството на здравеопазването, да ви поканим на една пресконференция, в която да изнесем резултатите от... Добре, според вас, доцент Хасър Басанов, има ли нещо общо с тези ваши съмнения? Защото от него тръгна, от негов подаден сигнал тръгва по всичко. По сигнал от колегите в болницата, в един момент, това е миналата година, се установи, че не се качват изследвания в ПАКС. Вие това кога е системата. Разбрахте? Миналата година. Кога? Има доклад, който е надлежно разписан. За съжаление, датата не я помна, но такъв доклад има. Аз съм наредил проверка въз основа на тази проверка. Но колко преди проверката на касата? Така няколко месеца преди проверката. И какви действия предприехте, като разбрахте? Съответните действия, които са свързани с установяването и съответно, както ви казах, докладването на компетентните органи. Колко време тази система е била проблемна за тези 58 пациенти? Колко време е имало такъв проблем? Това е много трудно да се установи, тъй като пациентите са в различен период от време, не са всичките на едно и също, по едно и също време в болницата лежали. Кой ви подаде на вас сигнала, впрочем? Вие е шефа на отделение от шефа на отделение? Шеф на отделение, да, шеф на отделение в... Посъдва хирурги? Не. А кой? Кардиохирурги. Доктор Хасър Басанов, той е сигнализирал на не, вас? Не, не, не. Кой? Съвсем друг колега, който не работи в това отделение. От друг колега. Да. Питам ви всичко това, защото все пак управлявате болницата и въпросът е за административния контрол, който сте упражнил. Административният контрол е упражнен своевременно. Има съответни доклади, които са изискани от хората, които поддържат системите. Така че всичко това ще е налично, ще ви го предоставим в момента, в който приключат проверките. Да, защото сумата е доста голяма. 350 хиляди лева. Сумата е такава, каквато е. Тук няма някакъв. Да, и натрупани предишни в други ръководства проблеми на болница Лозенец отново. Вижте, по въпроса с натрупаните от други ръководства на болница Лозенец случки, така да кажем, ми е изключително неприятно да се правят такива паралели. Защото тук при този случай всички пациенти са приети в болница Лозенец, лежали са в болница Лозенец, извършена е манипулацията в болница Лозенец. И тук всички пациенти потвърждават това твърдение. А ако обърнете внимание на това какво се е случило в периода, за който вие говорите, нещата стоят по съвсем различен начин. Едни хора са били на профилактични прегледи, след тези профилактични прегледи при тях се отчитат едни процедури, забележете, инвазивни процедури, които се извършват в болнично лечебно заведение, а не в доболнична помощ. Мисля, че дано е станало ясно за какво става въпрос. Да, професор Спасов каза онзи ден в нашето предаване именно за тези обвинения срещу него, че той самия е хванал тази грешка, върнал пари и така нататък. Вижте, не знам какво е казал професор Спасов. Да, само да приключим с финансовото състояние на болницата. Какво може да ни кажете? Така, финансовото състояние на болницата, както знаете, аз съм от 2 години директор в болницата. Финансовото състояние на тази болница е следното. Болница Лозенец става търговско дружество 20-та година с решение на Министерски съвет. До този момент тя е второстепенен разпоредител на бюджет на Министерски съвет. Тоест, през този изминал период, болница Лозенец реално е реализирала месечни заработки от около 500-700 хиляди лева. 2016-2017 година болница Лозенец има преминали общо
за цялата година между 4 и 5 хиляди пациента. Кажете ми за сега. И за 23-та година, за 23-та година са преминали 12 864 пациенти, 70% заетост на леглата. Има ли дългове болницата? Защото назад във времето и такива имаше големи. Моля? И назад във времето имаше големи дългове. Затова и питам сега актуалното състояние. Назад във времето, в момента болницата има около 4 милиона просрочени задължения. Добре, очакваме вашата пресконференция с още обяснения, защото е важно да разберем цялата истина и ако наистина пък има пропуски, да има и понасена отговорност за тях. Нека истината възсъществува. Благодаря ви много. И аз ви благодаря.